Да. Даже и за знами. Не, нагоре има по-яко, аз ще виж. Именно една, ама горе по-хубаво на стъпи, мисля, че Румене, фърляй кръста, бе! Ледените реки. Ай, сега вече станам да подсветна. Речна адаптация. Да, и се пусна. А,
Настъпва бързо адаптацията, ако не се движиш, ако се раздвижиш. Да, да. Просто ти се разказва играта. Румане, стави камерата и вдигна. Никакъв шанс. Байка удара се свали към секунди при мен. Зазнах на 80 метри, когато ще се изтрити. Румене, когато си близо в студена вода, след това ешкембето не те е срам да го покажеш. Защото хората акцентират, че си влезал на 3-4-5 градуса. А вече си дебел. Брюкинс. Я? Бе? Това на медитиращи. Обядката вече, като ни е останал. Да? Не ми се пие кафе просто сега.